Мили братя и сестри, Бог да ви благослови. Днес е един хубав слънчев ден за всеки един. Бог да докосне всяко едно сърце, както Бог направи чудо за мен, за моето семейство и най-много за моето дете. Благодарим на живия Господ, че докосна детето. Имаме добри резултати. Минахме на очен лекар, даде ни документ. С този документ ние ще го представим пред пастор Пламен Петров, да го сподели в интернет, да достигне до повече хора. Благодариме на живия Господ, който гледа. Има леко изкривяване на очички, но това ще се оправи. Важно, че синиците започнаха да гледат. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Значи днеска бяхме с Снежанка при лекаря, то така искаме да видиме, нали, не сме казали, че бяхме на богослужение, не сме казали нищо. Искам да питам, може ли да видите дали катарактите има ли, няма ли, какво става, вижда ли, има ли подобрение това дете? Той казва, добре, може ли детето да седи на апарата? И той казва, вие бяхте ли на операция? Викам, не сме били на операция, не бяхме никъде. Казах, както казаха ми лекарите, бях в Турция, нали, този турски доцент, който дойде в София. Казвам, нали, всичко, както ви казах на вас. И той казва, сигурни сте, че не сте били на операция? Казвам, да, не сме били на операция, не сме правили нищо на това. Ами това е как вижда? Викам, сега ще ви покажа как това започна да гледа. Пуснах, нали, вече нашия лайф, в който бяхме в Монтана, и той казва, нали, той започна да се разплака, дори доктор Дилов, и той вика, Боже, това е истинско чудо. Викам, да, това е истинско чудо. Написани някакъв документ, каза, този документ може да ви го дам на вас или когато ще дадем свидетелство. И вика, че трябва да ходиме някакви терапии, трябва да се направи само да се справи зениците, вика. Ако имате вяра, може зениците да се справят. Молете се, вика, по-добре, вика, да не ходите на лекар, да не правите други проблеми. Викам, добре. Доцент Сердар, който дойде от Турция, и той ни каза, че ако прави операция, няма да бъде благополучна. Казахме на доцент Черондринска името, казахме на доктор Даскалов, показах му снимките, нали, снимката на доцента, и той просто каза, Боже, вика, сигурно не сте правили операция. Викам, и убедени сме, не сме правили операция. И той викам, и тогава това е как започва да гледа. Викам, ами ето как, и вече показах видеоклипа. Неговата там колежка, където пише документите, нали, чува го и тя пише, и тя се разплака и пита за вас, кой сте и дали може да се молите за... Нали, аз казах, да, този човек ще дойде на 18